започнало да се проявява това проблем и аз тогава съм натискали много бутона и може би тогава съм учуден. Така си го обясняваме ние. Ами това вече трябва да се пробва да се търси откъде е причината, дали ще е със софтуер, дали пак някакъв хардуерен проблем, но там ще не трябва още време. Вече не знам, ако се наложи със софтуер, обаче ще се изтрие, нали, данните на телефона. Нали... То докато не пробваме, няма как да разберем. Това ще е единия вариант, евентуално. Но вече трябва да реши. 54 лева сега е ремонта на бутона. Другото, което е направил забележка, горните бутони и те не сработват добре, които са за увеличаване и намаляне. И тях можем да сменим, но са различен цвят. Не знам, нещо притеснява ли ги. Малко по-лилави са такива, не синкаво-лилави са. 60 лева ще е с тях. Малко ще са оскъпи. 6 лева са. Да, да. А пък за другия проблеми така може да си го ползва. То като натисне 2-3 пъти и се оправя, но има някакъв проблем. Значи ние да го оставим в това положение, така ли да разбрах? Само бутоните и се добят, вече може да дойдете да го получите тогава. Дочуваме. Това със софтуерна съм няма обаче. Защо аз съм го включих даже в телефона, се спря и изгасна. Защото той какво е за престъпление, но той не може да си го номерам. Не да. Не знам, че около сега парам слушалката и пак и черен екран. Ако не изчезне с дублиране, вика после може да го докараме. Ими го прей другите бутони и го затваря и ще не се лепши. Няма да ми повече. Те са тесни са, те са някакви други са. Медия бокс, добър ден. Да. Моля? Ами звъняхме, за какво звъняхме? Някакво неща звънях, ама... Като забрави нещо за ремонт имате оставено. И явно тогава сме звъняли нещо да проверим. Делото какво става сега? Няма такова стъкло. За? Нокията. Не. След време да проверим, може да изкорят някакво. Стъкло за Nokia обаче се оказа, че няма такова. Да. Ало? Няма такова стъкло за каране. Поръчахме за една Nokia, уж подобно пристигна, ама не е такова. Така че не можем да намерим. Аз ти звъня даже организирам, ама никой не ми дигна. Не, няма такова. Ако имаш, ще трябва да го поръчаме и да го поправим, ама няма. Така че на този етап не можем да предложим. Разбирам, ама по-нататък ще провериш. Дай да тази бележка. Не, телефона се го взимай. По-нататък или ще проверяваш или някъде други. Еми това е. Или за сега няма. Няма къде да провериш. Еми може да провериш, ама много отделна рябък. Не знам дали ще има. Хубаво ден. Друго е със.
върнеш.